случай 15 годишнината създаден от X, а не. Като панагюрец сме да твърда, че познавам добре развитието на тази фирма и знам от какво са тръгнали. Похвално е, че можем да се похвалим с такива фирми и такива хора, като господин Чолаков. Още по-похвално е, че наистина община Панагюрище в последните години се превръща в един притегателен център за живеене. И не само за живеене, а и на център, в който могат да се вложат инвестиции от страна на бизнеса, със сигурност за това, че тук се създават прекрасни условия за развитие. Следвайки тази наша политика, съм убеден, че и занапред инвестициите във високотехнологичните производства ще продължат и наистина Панагюрище ще бъде един устойчив икономически център, не само с регионално значение, а и с национално. Защото Панагюрище е една от малкото общини в страната, които са икономически активни и финансово стабилни. И всичко това се дължи на бизнеса в града, добрия диалог с местното управление и на фирми като Optix, които са едни от структуроопределящите и важни за икономическото развитие на общината. Освен всички тези постижения, които фирма Optix има в своето развитие, с присъщата си скромност за тях, те имат и една отговорна социална политика. Доказателство за това е и вчерашният договор, който ние подписахме с господин Чолаков, за който искам и тук още веднъж публично благодаря. За подпомагане, това е дарителски договор, с който се подпомага духовното развитие и духовното и културно развитие на територията на община Панагюрище. Ние имаме вече един такъв дарителски договор, това е втория. И това е доказателство, че между бизнеса и местната власт има добър диалог. Следващите стъпки, които сме набелязали, са вече стартиралите срещи относно това какъв да бъде и как да се осъществява, какъв да бъде модел и как да се осъществява средното професионално образование тук на територията на община Панагюрище. Защото има доста предприятия, доста разнообразни, бих казал, защото имаме и в машиностроенето, и в оптика, в оптичното производство, и в минодобива, така че има с какво да се надгражда, да се изгради една универсална, добра образователна система, която да гарантира качествени кадри за местните фирми. И по този начин ние наистина ще гарантираме просперитета на община Панагюрище. В заключение искам господин Чолаков от мое име и от името на целия мой екип да поздравя вас и целият колектив с празника, да пожелая на всички вас, на вашите семейства, да бъдете живи и здрави и нека наистина всяка следваща година ние се поздравяваме и отчитаме по-големи и по-добри успехи. Бъдете живи и здрави!